Последният епизод от сагата за семейство Злостър, което винаги е било в центъра на английската история и общество. С участието на Роуън Аткинсън, и Тони Робинсън. Сценаристи Ричард Къртис и Бен Елтън. Режисьор Пол Уейланд. Черното влечуго. Назад-напред. Нали е прекрасно и наистина неповторимо. Бъдни вечер 1999. Нов век и ново хилядолетие. Да вдигнем един дълъг звучен тост за мира и разбирателството на планетата. Браво! Ако историята ни е научила на нещо, то е по думите на Сейнт Бърт, че светът има нужда от любов. Сладка любов. Да. Дрън. Ако историята ни е научила на нещо, то е, че човешкият живот е върволица от смърт, мъка и изгаряния на вещици заради една брадавица. Съжалявам за храната. За жалост, готвачът ми бе поканен на оргия от Дилия Смит и го замества човекът, който чисти септичната яма. Балдрик! Милорд, Бог да ни пази. надявам се, че вечерята е вкусна. Не, Болдрик. Какво е това? Все едно някой болен от бронхопневмония е взел сироп против секрети и ги избълвал върху авокадото. Странно, че го казвате, сър, защото... Да, добре, Болдрик. Благодаря. Свободен си. Предполагам, че имаш и други задължения. Да... Моля да ме извините. Така, докъде бяхме стигнали? Так му вдигахме тост за бъдещето. Да, и мисля, че моментът е идеален да надзърнем в миналото. Но как може да се надзърта в миналото? Не можеш да видиш нещо, което вече се е случило. Освен ако не си в тоалетната. Прав си? Да, или пък си имаш машина на времето. Каква е вероятността? Много голяма, Дарлинг. Току-що построих една. Това са дивоти. Чувал съм всякакви глупости. Всъщност, винаги, когато си отворя устата, но чак машина на времето. Пълни глупости. Уверявам те, че не са. Това са оригинални рисунки на Леонардо да Винчи и през последната година лично построих машина на времето по неговите изчисления. Госпожи и господа, най-големият успех в пътуването, откакто господин Родни Трицикъл си каза: "Писна ми да вървя." Ще изобрете машина с 3 колела и звънче и ще я кръстя на себе си. Представям ви машината на времето. Господи, света Богородице. Не може да е истинска. Това е шега, нали? Разбира се, че не. Кога за последен път се пошегувах? Когато каза, че умираш от бъбречна недостатъчност и аз ти дарих един от моите бъбреци, а после ти заяви, че било 1 април и трябваше да го изхвърлим. Да, наистина съм си правил голяма гаргара, но не и този път. Машината на времето работи. И за да ви го докажа, предлагам облог. Обзалагам се на 10 000 лири, че мога да пътувам във времето и да ви донеса вещи с историческа стойност, каквито си изберете. Дарлинг? О, да, добре. Да, ако можеш да пътуваш във времето, ще ти платя. Стига да ми донесеш истински шлем на римски центурион. Много добре. Шлем на римски центурион. Не, това е много лесно. Какво ще кажеш за истинските бутуши?
Носени наистина от Уелингтън в деня, когато е спечелил битката при Ватерлоо. Леди Елизабет иска истинските бутуши, носени от Уелингтънския херцог, когато спечелва битката при Ватерлоо. Някой друг? Да. И аз искам. Искам да получа. Да се докопаш до древни, гнусни, миризливи 200 годишни кюлоти. Гащи от 18 век. Точно така, да. Много добре. Тръгвам. Ще стане за много време във вашето време. Просто ще вляза, ще има леко сътресение и триумфално ще изляза. С Богом, скъпи приятели! Браво, Болдърс, много внушително. Съжалявам, че не я построих аз. Не се тревожете, следвах стриктно инструкциите на господин Да Винчи. Макар да не можеш да четеш. Да, милорд, но съм си играл много с самолетчета. Така, шлем на Центурион. Много добре. И бутушите, чудесно. Кюлотите? Къде са кюлотите? Заповядайте, милорд. Това е най-хубавият ми чифт. И по съвместителство най-лошият. Значи са единствените ти кюлоти? Точно така, милорд. Бързо, пъхни ги в торбата. Господи! Така. А сега да продължим нататък. Слушам, милорд. Да. Хайде. Раздрусай я малко, за да изглежда истинска най-готината новогодишна шега. Чудесно. 30 000 лири. Идвам. Така. Интересно. Какво става, милорд? Ами... За Бога, направи нещо, Болдрик. Нещо полезно. Дай нещо. Хайде, махай се. Къш. Изчезни. Кюлотите. Опитай с кюлотите. Проклет бронтозавър. Него, не мен. Помириши ми гащите. Прекрасно. Една от мистериите на историята е разгадана. Динозаврите са били изтребени от твоите кюлоти. Това си заслужава да се опише. Ти построи машина на времето и колкото и да е чудно, ти си най-великият гений на света. Много благодаря, милорд. Да се махаме от тук. Няма проблем, милорд. Нагласи датата, за да се приберем. Да, завъртаме тук, дръпваме това, преинсталираме това, дръпваме лоста така и датата трябва да излезе. Но, за съжаление, я няма. Щях да изпиша цифрите с фломастер, но забравих. Ясно. Значи датата, към която пътуваме, са 2 дини и няколко черешки. Точно така. С други думи, не можем да се приберем. Поне не такива. Великолепно. Забележително е как дойде на себе си след проблясъка на гениалност. Но, мисля, че някой с повечко разум може да реши проблема. Просто трябва да върнем лостовете в предишното положение. Това беше тук, тези тук и тук. Така. Сега трябва да се приберем. Великолепно. Изхвърлихме артефактите, но поне сме си вкъщи. Типично. Станало им е скучно и са пристъпили към пудинга. Боже. Няма да повярвате, но... Лорд Глостър? Елизабет... Първа? Облечен сте много странно.
И изглеждате доста стар и грозен. Така ли? Разбира се, аз винаги съм права. Естествено, че е права. Мелчи, Госпожо, Едмънд е много нахален. Да се смея ли? Или да му отсека главата? не бива да избързвате, но ми се струва, че подобаващата реакция е да го обезглавите. Много добре. Убийте го! Освен ако нямаш подарък за мен, Еди. Подарък? Да, разбира се, Ваше Величество. Подарък. По-бързо, стана ми скучно. Да, сега. Може да ви изглеждат... Изглеждат ми. Да, но... Да речем, че... Има едно място, където можете да си купите абсолютно всичко. Вече си имаме такова, Злостър, нарича се пазар. Да, представете си го, но удесетурено, като супермаркет. Ако дадете на някого от супермаркета това, той ще ви даде бонуси, което означава, че веднъж месечно може да си купите кутия боб на половин цена. Убийте го. Не, чакайте! Не, трябва да има... Какво е това? Ами, нещо като бомбонки. Ментови топчета. Искам едно. Да. Ваше Величество, То е с дупка. така и трябва да бъде. Така ги произвеждат. Влечу го. Много си палав. Това е най-вкусното нещо в световната история. Опитай едно, Мелчи. Какво ще кажеш? О, да, много е приятно, госпожо. Просто невероятно, защото знаеш ли, Мелчи? Ти вониш толкова гадно, сякаш на закуска си ял херинга. Да, съзнавам, че дъхът ми е неортодоксален, Ваше Величество. Да. Забранявам ви да миришете вече така. Ще миришете вкусно, а не като лайно. Колко жалко. Браво, Злостър. Ето, вземи. Флиртаджия такъв. О, благодаря, госпожо. А сега се върни и до 5 минути донеси много от тези ментови бомбонки или ще ти смачкам главата като яйце. Разбира се, Ваше Величество, сега се връщам. Много благодаря, благодаря. О, ужасно съжалявам. Съжалявам. Чакайте. Вие да не би да сте... Уил Шекспир, да. Не го казвайте, знам, че мразите двамата веронци, но тази е по-добра. Господи, света Богородице. Ще благоволите ли да ми дадете автограф? Разбира се. Извинявайте, от ефтините. Благодаря. И още нещо. Да. Заради момчетата и момичетата през следващите 400 години. Имате ли представа колко страдания ще им причините? С часове на чиновете, за да открият една шега в сън в лятна нощ. Години наред ще носят тъпи трика в училищните пиеси и ще казват: "О, милорд, вижте, пристига Отело", и както винаги плещи глупости. А това ви е заради 4-часовата версия на Хамлет на Кенет Брана. Кой е Кенет Брана? Ще му кажа, че сте питали. И той много ще се обиди. Да се махаме от тук, Болдърс. Разбира се, милорд. Ако имаме късмет, да се отървем живи. Да, милорд. Напомни ми да те убия, моля те. Разбира се. Така, когато бяхме при динозаврите, беше тук. Сега е по средата. Нека да опитаме. Ето тук. Сега трябва да се получи. Да, но май доста подранихме. Назад.
Господи, къде сме? Божичко! Мислите ли, че е безопасно? Не знам. Опасно място ли ти се вижда тази безлюдна гора? Вижте кой пристигна, моя банда борци за свобода. Колко мускули, а не е гей. Господи. Момчета, пленихме лорд Черното влечуго. Чакай малко. Ти да не си Робин Худ? Робин Худ ли съм? А Уил Скарлет обратен ли е? Дали отец Тък е лоена топка с смешна подстрижка? А Мария не е ли малка сладорана с бедра като лешник от трошачка? Да, такава съм. Драго ми е, че най-после се запознахме, защото винаги съм искал да ти задам един въпрос. Питай. Един последен въпрос преди да те нанижа на великолепното си оръжие. Не говоря за големия си. Да, ясно разбрах. Добре. Озадачаваме следното. Ограбвате богатите, Да! Точно така. а после, след като ги ограбите, давате всичко на бедните. Да! Обожавам да давам на бедните. Ето, точно това не разбирам. Рискувате живота си в бой, Да! осъждат ви на смърт, ако ви хванат. Да. Живеете в тази гора, в пълна мизерия. Направо не ми се мисли какви са ви сервизните помещения. Не са от най-добрите. И въпреки това давате всяко пени на така наречените бедни, които по цял ден седят на задниците си. Млъкни. Присмиват ви се и казват: няма защо да ходим на работа. Робин Худ и веселата му шайка ще дойдат с куп пари. Казах млъкни. Изненадан съм, че не ви наричат Робин Худ и неговата банда от качалки. Добре, достатъчно. Гръмнете го. Аз съм велика, той не е. Робин Худ и веселите олигофрени. Готови. Прицели се. Огън. Мога ли да кажа, че взехте правилното решение? Аз също сладък. Бим-бам. Мариан беше доста дружелюбна. Уил Скарлет също. Приятен човек. Но колкото по-бързо се приберем, толкова по-добре. Започнахме да променяме историята, а това е опасно. Вече изтребихме динозаврите и убихме Робин Худ. Един бог знае какво ще стане следващия път. Господарю император, аз херцог Дарлинг ви нося вести. Англичаните са при Ватерло. Чудесно, пригответе се за атака. Много добре. Но първо искам да попитам, за чи ние да завладяваме Англия? Виното им е от кравешка тор, а жените им са брадати. Завладяваме ги, Дарлинг, защото англичаните се смятат за храбреци, а нас снимат за шумели. Наричат ни кякави, недоносени и женствени. Моите уважения, но ние сме си женствени. Измислили сме гоблените, суфлето и сладкия ликьор. Ще ни убият в мига, в който цъфнем на хълма. Не се отчаивай. Убеден съм, че Господ мрази англичаните. Той ще се намеси като по чудо и ще ни даде величавата победа тук, при Ватерло. О, браво! Между другото, униформата ви е чудесна. О, благодаря. Мисля, че си я бива. Ваше височество, французите напредват. Чудесно, имам план, който не може да не успее. И ще завърши с пълното унищожение на французите. Върхът! Кажете и ще разпространя новината сред войската. Добре, планът е... Господи, гениален съм. Понякога самият аз се изненадвам. Да. Планът е да разрешим на французите да приближат на 100 ярда и после... Това е най-оригиналната и гениална част. Да. После... Ваше височество!
Уелингтънският херцог е мъртъв. Уви, без план сме загубени. О, извинете. Много благодаря. Мога да се възползвам от тях. Защо да не взема да натисна това копче? Да стискаме палци. Какво виждаш, Болдърс? Хора в къси полички, милорд. О, прекрасно, 60-те години. Най-после приближаваме. Поостани малко. Това са хипитата и свободната любов. Не, че за теб това има някакво значение, нали, Болдрик? Все едно на свинче звънче. Не девойки с полички, милорд, а мъже. Балет. 1983-та. Мисля, че не, милорд. О, не, римляни. Все още сме векове назад. Да вървим. Щом така и така съм тук, мога да си свия един римски шлем. Вижте, машината търси нашата ДНК във времето. Гениално! Какво, центурионе? Имаме насреща си маняци, в чието рижеви бради се въдят диви кози. Или с други думи, шотландци. И как смята нашият велик полководец Адриан да спре тази армия от ненормалници? Като вдигне еднометрова стена. Ужасяващо препятствие. Страшно, като зайче с надпис на носа Бау. Стига, центурионе, няма да търпя това. Тази стена е великолепен защитен вал. Нима смятате, че тълпа шотландци могат да сразят римските легиони? Добре дошли, генерале. Превъзходно. Радвам се, че практикувате английски, Джорджи. Имам важна вест. Рим е нападнат от всички страни и единствената реакция на императора беше да отрови майка си и да се ожени за коня си. Сенатът изтегля легионите от Британия, за да защити имперския град. Чу ли това, Болдърс? Разбира се, центурионе. Най-после се връщаме в Рим. Интересно, към нас се приближава огромен оранжев жив плет. Това не е плет, консуле. Това са шотландците. Продължете. Да бягаме ли, милорд? Да. Може да преговаряме. Последният ще бъде съсечен от прадядото на род Стюарт. Да тръгваме, Болдрик. Пален напред! Обречени сме цял живот да се мотаем из времето! Боже Господи! Млъкни, Болдрик, млъкни. Ще натисна още едно нещо и това може би ще е спасението ни. А може би не. Защото е близалка. С ароматна малинка ли? О, Господи, ще прекарам остатъка от живота си в малка дървена стая с 2 тоалетни и с най-тъпия човек на света. Чакайте, милорд, не се отчайвайте, защото имам хитър план. Мога ли да кажа, че не съм оптимист? Честно да ви кажа, аз също. В моето семейство никога не сме били по плановете. Без да храня надежди, какъв е планът ти да се приберем вкъщи? Нали знаете, че когато хората се давят, виждат живота си като на лента? Да. Ако си натопите главата в кофа с вода и не я извадите веднага, пред погледа ви ще мине целият ви живот и ще разберете къде са били бутоните и лостовете, когато ги включихме за първи път. После, ако си извадите главата малко преди да умрете, ще ни насочите към дома. Болдрик, Милорд? чудесен план. Може би с една мъничка промяна. Как върви? На 18 години съм. Так му напуснах детската градина. Продължаваме. На 25 съм, отново съм там.
се. Много добре. Но ми се ще първо да бях измил тоалетната. Да. Бидейки към края, милорд, на какво ви научи това пътешествие? Господи Болдрик, предполагам научих, че трябва да ти купя по-силен обезмирисител за уста. А ти? Не знам. Може би, че хората винаги са си били едни и същи. Някои добри, други лоши, някои умни, други глупави. Винаги ще има черно влечуго и винаги ще има Болдрик. Да, много мъдро, Болдрик. Освен това ми се струва, О, Господи, имало още. че ако е на подходящото място в подходящия момент, всеки има право да отиде да промени света за добро. Господи, ти наистина си се спекал като лайно. Оставено навън да изсъхне и то до такава степен, че сега не могат да те отлепят и с електрошокова лопата. Нали, Болдрик? Истинските промени идват с големи обществено-икономически трусове, върху които индивидът няма власт. Освен ако не си крал или министър-председател. Те наистина могат да направят нещо. А ние останалите можем само да се опитваме да спастрим малко пари. Което и възнамерявам да направя. В този момент. Чакайте. Видяхте ли това? Мили Боже, влечуго, какво се случи? Всичко мина благополучно. Аз наистина се върнах от миналото. Нали не очакваш да ти повярваме? Очевидно всичко това е било номер. Напротив, Дарлинг. Браво, искрено ти се възхищавам. И като малък бонус, короната на кралица Елизабет I. Забавно. Браво, влечуго! Говори се, че с пътуване във времето може да се промени историята. Сигурно много си внимавал. Да, изключително много. Я ми кажи, запознали се с някои известни личности? Да, това, например, принадлежеше не на друга, на Робин Худ. На кого? На Робин Худ. Не съм го чувал. Кажи някой по-известен. Ясно. Значи не сте чували за Робин Худ? Не. Да, това е титулната страница на Макбет с автограф от Шекспир. Не. Чувал си за Шекспир. Той е измислил химикалката. Да, може да съм повлиял на това, но не е важно. Няма значение. Ти спечели облога. Ето ти 10 000 франка, които заслужаваш. Какви 10 000 франка? Как така? Какви 10 000 франка? Сигурно искаш да кажеш 10 000 лири. Лири, не ги използваме от 200 години, откакто Наполеон спечели битката при Ватерло. Което ми напомня, че трябва да седнем пред телевизора. Всеки момент ще излъчат от Версай Мусье ле Президент. Идваш ли? Не, ще направя едно последно кратко пътешествие. Не отивай, имаме вкусен пудинг с чеса. Да. След което ще поиграе un petit peu de ballet. Писна ми. Тръгвам. Хайде, Болдърс! Трябва да спасим Англия! Реших да се отбия, за да ви пожелая успех в битката. Няма да загубите. Здравей, Дарлинг. Отдавна искам да ти задам един въпрос. Да, Защо си толкова велик? защото съм си аз. Голям фен съм ти, Уил. Благодаря. Продължавай в този дух. Крал Лир. Много смешно. Мили Боже, влечуго, какво стана? Браво. А това е титулната страница на Макбет с автограф от самия Шекспир. Мили Боже! Така побива. Браво, влечуго! Говори се, че с пътуване във времето можеш да промениш историята. Сигурно много си внимавал. О, да, много. Много внимавах. Интересна мисъл. Една дреболия може да промени историята. Ако Уелингтън бе умрял преди Ватерло, сега щяхме да сме французи. Ако не бяха измислили дезодоранта, щяхме да воним. И най-дребното нещо може да се отрази на историята. Представете си какво биха натворили някои безкруполни хора.
Да. Ще ме извините ли за 5 секунди? Да, разбира се. И защо не се качите да погледате телевизия? Сега се връщам. Великолепно. Но побързай, не бива да изпускаш предаването. Спокойно, ще се върна. Болдрик, имам много хитър план. Като на лисица ли е хитър, като на ония професор от Оксфордския университет, който се издигна и сега работи за Обединените нации като комисар по международното планиране? Да, хитър е. Да. Хитро. Готово. Вълнението достигна своя краен предел с пристигането на последните гости. Много хора са тук от 36 часа в очакване на този момент. И съм сигурна, че няма да се разочароват. Колата се приближава. И това най-сетне е самият крал. Крал Едмънд III, любимецът на всички. 98% одобрение в цялата страна. С него е прекрасната му нова съпруга кралица Мариан Шерудска, най-голямата красавица на нацията, любимка на всички. Тук, за да ги поздрави, е министър-председателят. Ерген, разбира се, но преизбран за 5-ти мандат. Отношенията между краля и първия му министър са много радушни след разпускането на парламента преди 2 години. Какво прекрасно партньорство, въвеждащо триумфално Великобритания в цветущото ново хилядолетие. Ролите озвучиха актьорите: Илияна Балийска, Светлана Смолева, Георги Тодоров, Явор Карайванов. Преводач Цветелина Николова. Тон режисьор Добрин Добрев. Режисьор на дублажа Кирил Бояджиев. Обработка студио GTV. Blackadder's oyster.